И още деня фенове на Арсенал с коледни шапки на трибуните тази вечер в матча срещу Лудогорец. Така, привържениците на лондонския клуб отвърнаха на предупреждението, което ръководството на Лудогорец им отправи, а то е, че извън сектора за гости няма да бъдат допускани привърженици с фен артикули на Арсенал. Има ли напрежение преди матча, ще разберем сега от Яна Николова. Яна, слушаме те. Здравейте, напрежение, както виждате, тук няма, но пък настроение има в сериозно изобилие. Дори аз станах току-що част очевидно от фенагетката на Арсенал. Всички тези хора, които виждате тук в момента, се намираме пред Александър Невски. Това е началния пункт на шествието на феновете на Арсенал към стадион Василевски, където те всъщност, техният любим отбор, ще се срещне с българския отбор Лудогорец. Виждате, всички тези хора са се събрали тук наистина в страхотно настроение. Коледните шапки пък не са заради това, защото коледният дух е станал тук, дошъл тук 2 месеца преди самия празник. А като протест, защото всички тези хора няма да могат да внасят шалове като този или фланелки, освен ако не се намират в сектора на гостите. А това е техният символичен протест. Това ще бъде основен проблем за всички хора, които са дошли от околните страни, като Румъния, като Сърбия, като Македония. Наистина, уверявам, има доста хора тук, които са именно от тези страни, а може би не знаят за тази рестрикция. Повече разказваме с оператора Андрей Стоилов в следващото видео. Няколко часа преди началото феновете вече са готови. Загряват сточния репертуар, билетите за мача и доволни количества бира. А след забраната фланелките на любимия отбор, за някои от тях ще бъдат заменени с коледни шапки. Виждате шапката. Това ще призовахме нашите фенове да си купят коледни шапки, с които да влязат на стадиона в знак на протест на това решение. За българския фен-клуб на Арсенал основният проблем е, че решението идва в последния момент. Ние сме изненадани, обидени и разочаровани. Давам пример, видите от Румъния. Но сте, нямате други дрехи в себе си. Вие няма къде отидете да се оставите в фенове, казвате, не ви пускаме на стадиона. Нали? На път за София феновете на Лудогорец ни разказват, че точно така са се почувствали по време на гостуването в Лондон. Обиди ли са Лудогорец на Арсенал по време на гостуването в Лондон? Не, абсолютно не. От ръководството на Лудогорец обясниха, че става въпрос не за обида, а за сигурност. Според мен се създаде някаква изкуствена драма, която мен не ме притеснява, защото на първо място за мен е важна сигурността на нашите привърженици и на второ място комфорта на нашите фенове, защото съгласете се, че никой привърженик на Лудогорец няма да му бъде приятно някой на съседната седалка да му навира в носа шалче на Арсенал. Абсолютно правилно е, защото на предния матч от Шампионската лига имаше провокатори с Ливърпул преди 2 години. Питаме и Джеф, заклет фен на Арсенал. През целия си живот, откакто бях на 7 години. Той ни обяснява, че режимът със знамената и фен артикулите на Emirates не случайно е затегнат. Трябва да призная, че наистина не виждам много чужди флагове по трибуните на нашия стадион. Преди няколко години стана един проблем. Някой развя знамето на Северен Кипър. Той не е признат от ООН за държава. От тогава сериозно затегнаха правилата. И правилата са за всички. Не само за феновете на Лудогорец, но и за сънародниците на Алексис Санчес, звездата на Арсенал, които са опитали да развеят на трибуните чилийско знаме, но без резултат. Виждате, наистина страхотна хореография са се подготвили феновете на Арсенал. Тук е нещо като своеобразна репетиция, специално за зрителите на Нова. Трябва да признаем, че домакините клуба на Лудогорец позволи в 20-та минута един специален жест от фен-клуба на Арсенал тук в България. Един огромен транспарант с думи написано на него «Благодаря» към Арсен Венгер, треньорът на Арсенал, за 20-годишната му кариера начало на клуба. Това е от тук. Надяваме се да мине наистина без никакви проблеми. Всички тези, които не са част от сектора на гостите и са с тези знамена на Арсенал, също ще бъдат любезно помолени да се преместят някъде другаде, няма да бъдат допускани. Надяваме се да няма напрежение от тук насетне и наистина станат свидетели на един хубав матч. Тук е момента силно да припомня, че резултата от предния е 6-0 в полза на Арсенал. Успех за Лудогорец. Информация на Яна Николова. Благодарим.